Любомир Розенщайн изследва в продължение на повече от 20 години западните и източните подходи към вътрешния свят на човека и използва езика като инструмент за окуражаване, мотивиране и промяна. Сред неговите учители са съоснователят на NLP Ричард Бендлър и световно известният хипнотизатор Пол Маккена. През 96-97 година води първите семинари по NLP в България. Основател е на радиото и общността за личностно развитие ChangeWire. Автор е на книгите за личностно усъвършенстване, Розовите очила на душата и Планетата на щастието. Поводът да разговаряме тази вечер е неговата фотоизложба, посветена на Рила. Можете да я видите в Сохо, на улица Искър номер 4. Здравей, Любо! Здравей, Косио! Какво е Рила за теб? Как се вдъхнови да снимаш планината? Най-напред да кажа само за изложбата, че тя е отворена за посещение до 25 април от 9 до 19 часа във всеки работен ден. В самия център на София, съвсем близо до ЦУ, в самото начало на улица Искър, който иска да я посети, има възможност да го направи. Входът е свободен. И сега за тази изложба аз вече казах, не мога да говоря много, защото това е всъщност една изложба посветена на тишината. Тишината е нещо, което не може да се обхване с думи. Всъщност и Рила е този символ и това място, където тишината все още съществува в нашия свят, в който шумът е прекалено много в нашия човешки свят и шумът става все повече и повече, не само шумът отвън, но и също шумът вътре в нас самите, шум от мисли, шум от желания, шум от емоции, шум от стремления, преживявания, от усещания, от всичко това, което ни казват и от всичко това, което ние си казваме на себе си. Шум, от който няма спиране и няма избавление. Но ето има едно място, където когато човек се откъсне за малко, буквално от всекидневния си свят, започва да се връща към възможността да чуе тишината. И това място за мен е Рила. Това е такова място, свещено, светилищно място, още от векове. Много се надявам, и тази изложба е само един мъничък човешки вик за това, много се надявам да продължи да остава такова място, такъв храм на тишината и на възможността да намерим да стигнем по-близо до себе си и по-високо до небето. Спомням си за една твоя песен, която чух не отдавна, за небето, което си търси земя. Аз си мисля, че всеки от нас е едно такова небе и всеки от нас го търси в себе си това небе. Едно небе, което е попаднало на земята и въпреки това иска да продължава да бъде себе си. И това е много трудно днес, но там в Рила е възможно. Още възможно. Дано да продължи да бъде възможно и споделено от повече хора, които са настроени по този начин, да видят нещата и да търсят този баланс, за който говориш. Изложбата се казва Рила, живата планина, но живата планина не е в смисъл, че в нея има много хора или много животни или много живот в този нашия смисъл, а живата планина в смисъл животът с голяма буква, който е отвъд всичко това, отвъд всекидневието и който можем да докоснем, когато